хора, аз съм Павел Троя и днес съм ви приготвил малко хорор игри и една от тях е Outlast 2. Нека да играм на нормал. Да, така. Ето хора, че ние за... Върнат по скайп хора, сори. Хора, в момента се намираме в някакъв автомобил. Не знам. Бошки задара, обаче се няма мога да говоря, в смисъл правя клип. Ало. Не. Кейфна. Така, хора, в момента сме в някакъв автомобил, не знам, явно е... Ако мислите какъв автомобил е, пишете в коментарите. Според мен е Корса. Така, сега влизаме в някакво имение за оставяне. Outlast 2. Дега са ни колата, явно търсим помощ. Вземем някаква книжка и четем. Някакъв септември. Тук е някакви батерии, фотоапарат. Не знам. Там пише нещо, ама не мога видя. Бошки, ти да тракаш по клавиатурата, че нещо че чух тук. Така. Това хора, излизаме от колата, да видим какво ще правим. Че няма да е много приятно, ако не излезне точно в момента Outlast. Ако така се казва самия дух. Така хора, в момента сме калекнали. Линк на тази игра ще има в описанието, ако искате. Хора, не знам как се влиза. В смисъл, прес лев бутон. Хора, вратата е отворена явно. Днеска са наприучили. Както виждате, това име е огромно, бе, хора. Добре, хора, имам чувство, че в момента някой доста тежко ще напривие. Почна да вали дъжд. Така, вали дъжд. Доста силен дъжд. Така в момента виждаме... Някакъв автомобил държи телефон. Тук е стало нещо. Маунт, масив, да, нещо такова. Вратата е заключена, както винаги. Те ни прилетят само с първата врата, но втората. Така, няма как да се обадим, понеже хората не са си плащали тока доста време. Чакайте, хора, има още една врата. Може да клекнем. Хора, ако ще кажете да не влизаме вътре. Вече влянахме. Така. Да пробваме да отворим тази врата. Както винаги, не прилетяват както трябва и хората нарочно се затворили вратите. Така, явно, хора, ще трябва да се катерим по... Хора, ще трябва да се катерим по... Ако някой иска едно да излезе, не да ми... Не само да ми пее с някакви музички. Че ли си Митко? Излезло е Митко. Хора, Митко не е Митко.
Хора, една секунда. Така, нали, може да ми намалят си код. Да. Така, в момента ходя по някакъв парапет. И нали, краканя във въздуха, но играта е толкова уникална. Хора, отворен джам! Хора, спряха ни тук. Бах ти паткани. Къде си, Нитко? Бошке, спряха ми тока, брат. Спрях ли ти тока? Бях ли жестока? Абе, като гледам, не е много HD. Абе, ни врякай, бе. Ни врякай, че ще дойда, ще ти чупа канчето, бе. Брат, пише HD тук, обаче... че е на гъс. В смисъл, самия... защото тук в аутоста има една камера, къде си, че е на гъс. Митко, ти ли си отворил тази врата, бе? За какво ли ми казваш? Аз тук... не, тапанар да пни вратата, аз искам да влена, бе. Така... Малко спадах и пред ми спичах, Мисъл, лагвам, струшене. Хора, тук има някакво бюро, айде да буцаме CSGO, какво ще кажете? Така, значи, ето аз съм ще си изтегля хак тежи. Тук не се, тук ми реши на война. Така. Опре си лампата, мишка. Някой пичака си забрал документите и забрал телефона включен. Мишо! Мишо, отвори вратата, като ти казвам, бе. Бах ти паткана. Поема там, че така ми лопне. Абе, Гошо, кажи за не ми се прави на мишка, бе. Хора, тук някой си мил ръцете и се забрал да си измие зъби. Хора, тук някой си мил ръцете и се забрал да си отвори зъби, да си измие зъбите. Хубаво. Така, хора... Здравей! Хора, топич се качу тук в шахтата. Здравей, паяк! Ще ти скъсам малко пажената. Здравей! Браво, Мишо, ти си бил много добър в тези видеоигри. Ято им. Стига сте спайжени, бе. Май направихме грешката, че се хвърлихме. Мишо, здравей! Защо ти ни посрещна толкова лошо, Мишо? Хора, Мишо не ни обича. Мишо, обръсни си краката. Още един Мишо. Абе, Гошо, подреди си библиотеката. Здравей! Махни се. Търси майка си.
Не ми се оправя. Ето го, Мишо! Мишо! Защо Мишо? Ела да си играем на куче и котка, Мишо! Мишо, ти си бил много тъп парче, Мишо. Здрасти! Кофти ли тя? Женска и женска. Кофти ли тя? Не, той мъж. Някой тук да се драйфа. Ти паткана. Някой тук е потънал в тоалетната. Баси килишара. То снимал пула. То Мишо къде е, бе? Отвори вратата, Мишо. Не ми се прави на мишка. Мишка, с бой па сега се пуснеш. Айде, Мишо, отвори вратата. Браво, брат, ти дече ме убиеш, бе. Пич, ти си бил много тъп парче. Как ме биеш така, бе? Брат, аз съм ти като брат, бе. Не дей така ме би, бе. Хора, чак ти си включа телефона. Какво ме гледаш, ще ти дойдеш само да събудеш, ще ти чупа главата, бе. Сега какво пластична операция ли ще ми правите, какво? На бъбреците ли? Сега ще ме режете ли? Сега какво съм ви направил, мишки? Паткан! Не ми говори на руски, защото като дойда с бай ми така. Събудихме се, спряха ни наркотиците. То ни убило, ама много са натровили. Мишо, ти беше много отворена, ама явно са насра сега. Мишо, да ти клекна ли, Миши? Бе, къде ме бутнахте? Чакай да пуснем камерката. Искам да избягам. Играя, да. Тук. Не, в смисъл. Хора, съжалявам за малкото прекъсване. Мишо, покажи си, Мишо. То се е сгрил на печката. Гошо, ти не мога да париш, париш печка, бе. Кой точно е така нека дърн? Дай се наврем в камината. Батерийка. Брат, ти си бил много хубав парче, ако ми даш така батерия, бе. Да, пуснем камерата. Мишо, ти нова кръв ми пускаш, бе, Мишо. Какво се прави тук? Туто и навънка. Мишо. Тук играят CSGO, бе. Мишо, плаши се. Помислихте за храст. Мишо, не си платил, тук нямаш светление, бе. Хора, извини за лекото прекъсване. Ние отново сме с Мишо. Мишо Галабара, който ме назови. Тъпанища на май. Трябва да пуснем към... Пакани, вие какво гледате? Погледни ме къде ти говоря нещо. Какво ви ма въобще? Пичо, вие сте много странни хора. Хора, това ще бъде всичко в този клип. Надявам се ви е харесал. В момента говорим с Митко Либора. И ще завършим с тези трима пичове. Той пич реве, защото майка му не ме е купила шоколад. Нали, пич? Отговори ме. Кой пиш ти, бе? Добре, хора, това ще бъде с този клип. Надявам се ви е харесал. Ако е така, лекнете за този пич, който... И ще се видим в следващия, когато вас гледам друга игра. Или втория епизод. И довиждане.